Сезонните вируси и инфекции са постоянна заплаха за вашето здраве. Ако имунната ви система е отслабена и неподготвена, рискът от заболяване и усложнения е висок. Нуждаете се от максимална цялостна защита. Представяме Viral Negative Max Plus, витамин D3 черен бъс от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Продукт създаден за цялостна подкрепа на имунната система и максимална защита при грип и остри вирусни инфекции. Viral Negative Max е щит за вашето здраве. Чрез комбинация на 9 билкови екстракта, витамини и минерали, този комплекс повишава устойчивостта срещу респираторни и вирусни инфекции и укрепва имунната система в дългосрочен план. Той допринася за по-бързо възстановяване, подобрява жизнеността и защитава тялото от усложнения. Не чакайте да се разболеете. Осигурете си пълна сигурност, увеличете устойчивостта и възстановете енергията си. Поръчайте Viral Negative Max плюс витамин D3 и черен бъс от Grevia BG още днес и живейте без притеснения.